24 актьори, преобразени като статуи, пресъздадоха на централния площад в Русе различни състояния на духа и се превъплатиха в популярни филмови, литературни и музикални герои. Алиса, Фигаро, Падналият ангел, Човекът кактус, Жените на бара, Титаните са част от живите статуи на театър Маска. До всеки имаше кратко описание и актьорите комуникираха с публиката само с жестове. Част от артистите танцуваха в представлението барок пред доходното здание. Невероятните костюми, безупречният грим и изключителното актьорско майсторство на гостите от Букурещ превърна спектакъла им в истинско събитие. Те са в Русе за тази годишната европейска театрална работилница на драматичен театър Сава Огнянов. Тази вечер театър Маска представя в доходното здание невербалния пластичен спектакъл Ромео и Жулиета по Шекспир на директора му Михай Малаймаре.